Здравейте, приятели! Днес ще снимаме как един мой приятел Марио, ето го Мони, той ще си мята колелото. И да, аре Марио, почвай! Еби си. Много е загуба. Ей, Монка! Селфи! Марио, метни го тук, бе! Абе, метни го там, го пусти, бе! Не, бе, от тук е така да се пребие, бе! Е, тук долу ще падне. Какво чака? Ето ги нашите колела. Ама не, бе, както минали път, как ти се изкриви волана, бе! Да знаете, това е предотчитано от 12 години. Предпочитате. Защото тук има псуване. Тято колета не съществува. Шегувам се, ама не го казвате на малки деца. Защото може да ги... Той наистина не съществува. Не казвайте на малки деца, защото мога да ги... Разстроите. Аре, бе! А пък... Скил. Гледайте. Skip every day. Един от най-новите скопове. Така. Оф, майко, дами и господа, той е от... Ооо, фешън в дървото! Точно в дървото! Най-новият скоп. Ами сега да... Чакай малко. Том. Фешън. Аз съм пиши! Оля, господи, топло е. Аре, бе! Чай малко! Му! Вижте как се кара на изкривам. Не, изкривам волана. Влана ти е крив, ама... Добре, Марио, метай го! Да, бе, не е крив. Я го гледам. Марио! Марио! Мони! Пак да бъде. Както виждате, не можах да... Не, можах. Какво ще правиш това, прачка? Ще... Не, Марио, бе! Марио, дал си една идея! Марио! Марио! Тинг-таун! Марио, виж! Марио! Хайде, Марио. Ама да е като миналия път, как? Ма не, сега пускай! Не, бе! Не, бе! Засили го по това. Кое? От дървото се засили и оттам го пускай. Фу, бе? Не го. Има проблем с веригата. Веригата му падна. Сега ще видим как се оправя верига. Добре, след малко пак се включва. След малко пак ще се включим. Здравейте, отново Марио се приби, тъй като не можа да си оправи веригата. Много не го виждате и да, после пак ще се включим. Малко, не! Кажи, бе, кажи. Гледайте, трябва да го покажем на малко. Да. Оф, бегай, бе! Дами и господа, виждате Марио как фаща. Здравейте отново, Марио си оправи веригата и сега просто се метай, казвам. Марио, ето тук. Вижте ямата каква е. Ето, вижте я. Това е доста високичко. Добре, Марио, давай. Марио! Засили се включи. Давай, пич! А не така, бе. Накосам да падне. Да, Марио му го щупи някои от частите. Най-накрая те щупи. Най-накрая те щупи. Добре, Марио, дай. След малко пак ще се включим, когато... Марио, дай за последен път и да си тръгнем. Добре. Дай за последен път и да си тръгнем. Здравейте!
Здравейте, дами и господа! Марио си спука предната гума. Изчакай. Гледайте го, той просто си спука. Откъде спука, бе? Вижте. Дали се сложиш уния стъкла на това? От скокчето! Да! Бе, как оттам, бе? Не, нали там имаше стъкла? Аз му видях, когато си го спря. Ето. Може да го спреш. Къде, бе? Не, това като си го метнал се... Скри. Здравейте, ето го Ники, ето го Ивчо. Да, отворя стъкла там на полянката. Ники, снимам клип за канала. Ники, снимам клип за канала. Иво, снимам клип за канала. Кажи здрасти. Кажи здрасти, Ники. Марио, Сашка е колило, ще... Кажи Здрасти, бе. Здрасти. Да. Спирай. Еми, това беше всичко от мен. Абонирайте се, сложете лайк, коментирайте и да, чао.